Здравейте отново след рекламите. Като папараци сме свикнали да виждаме голата истина. Има обаче ситуации, за които и ние не сме подготвени. Трудни решения, които трябва да вземем. Такъв беше случаят и със следващото видео. Със следващите няколко кадъра искаме да изразим уважението си и да се преклоним пред мъката на директора на Националния статистически институт, госпожа Ренета Инджова. Екип на нашето предаване я засне как излиза от института и се отправя към храм паметника Александър Невски, където се прекланя пред паметта на наскоро починалата си дъщеря. Дъщерята на първата жена премиер на България, Ренета Инджова, Ралица, е починала в САЩ от рак на панкреаса. Тя е боледувала отдавна, имало е надежда да я спасят, но лекарите не успели. Ралица Славенкова от години живееше в американския град Принстън, заедно с съпруга си и двете си деца. 7-годишния Мартин и 2-годишната Ренета. Ралица е единствена дъщеря на бившия премиер. Ние решихме да не подминаваме тези кадри и да ви ги покажем, не с друга цел, а за да ви напомним, че има неща, пред които всички сме равни. Раждаме се и умираме, смеем се и плачем, без значение колко сме големи и значими. Госпожа Инджова, думите са безсилни да отолят мъката ви, но от екипа на нашето предаване ви поднасяме искрени съболезнования. За вас и за нас животът продължава. Поклон! През 2014 се навършват 3 години от смъртта на феноменалната Вера Кочовска. Представям ви Стилян Иванов, първият режисьор надникнал не само в дома на лечителката, но заснел и най-съкровените й тайни в своите репортажи за вярата. С Вера се познавам от 2005 година. През последните години от живота и тогава, когато беше търсена, използвана, тогава, когато в устата й се слагаха думи, които тя не беше казала, тя много пъти се ядосвала на тези неща. Аз съм я питал защо публично не кажеш, че това не е вярно. И тя тогава каза ми, аз ако тръгна да опровергавам всеки, който говори от мое име, трябва от сутрин до вечер само това да правя. Госпожо, би искате да говоря за това дете? Да. Нали така? Да. Вашето същерие има много нали така? Просто през едно разкъсване на брак. Нали така? Кажете им да или не. Да. Точно така. Сега, вашата дъщеря е с няколко заболявания била. Да. Първото е нервната система, основното, защото е нервната система. Второто нещо, което е тя на мен, много спорта, Николай. Не казвам. Нищо аз ви казвам. Сега, за мен те не са мъртви, простете ми, те са живи. И са в Западна Германия, във Франкфурт, в лагера за чужденци. Аз много държа на това, господине! Може би най-точната дума за нея е феномен, защото да, тя е лечител, да, тя е екзотично казано гадател, но всъщност тя имаше невероятна сила да усеща какъв ти истинският проблем, феномен. Всеки може да ти даде съвет, всеки може да ти каже много неща, но единственият ти оставаш със себе си. Знаеш ли, и аз мога да ти съчувствам, но болката остава твоя. Беше използвана, твърдо съм убеден в това, и в същото време бе лъгана. Хората около нея обещаваха да помогнат за изграждането на един център за стволови клетки. Това е нейната мечта, която мечта така и не се осъществи, въпреки обещанията от страна на кой ли не. Може би и тя усещала, че това са празни обещания и празни думи, защото когато пред мен някой обещава и след това си е тръгвал, Вера винаги казваше, този човек няма да направи нищо. В
Вера е забравена, но тя беше забравена и приживе до моменти, до които нямахме нужда от нея и някак си от само себе си се налага съпоставката с друг един голям феномен, който беше живял в нашите земи, за Леля Ванга става дума. И двете са извън нашата памет. Ако се сещаме за тях, то е само за да можем спекулативно да им припишеме думи, които те едва ли са казали, само и само да могат да ни подпомогнат в това, което искаме да постигнем днес. Българина е болен. Болен е не здравословно българина. Духовно е болен. Той трябва да се прероди, да се пречисти. Това е «Слагам точка». Следващото начало ще е отново в събота от 22.30 само по TV7. Припомняме, че конкурсът за папарашки снимки продължава. Очаквам вашите папарашки кадри и видеоматериали на сайта на tv7.bg. Както знаете, най-добрата снимка ще донесе на своя автор чисто нов фотоапарат. А какви главоболия ще донесат на звездите моите папараци, мога само да гадая.